Заповядайте. Ще ви срещнем с една дама. Мария Николова, майка на Вера, която стана на 3 месеца. Една история за това как майка готова заради ред обстоятелства да изостави детето си, всъщност да й бъде помогнато, така че тя да иска да го гледа и да бъде с него и сега. Сега ще помогна. Заповядайте с Мария и 3-месечната Вера. В студиото ще дойдат и специалисти, които са помогнали на Мария. Елка Налбантова, психолог в Фондация за нашите деца. Чакаме също. В ситуацията на Мария, знаете, са много майки. България начално място по брой на изоставени деца. Само миналата година бяха изоставени. Дано да не бъркам, когато става въпрос за деца, изобщо за хора, статистиката е нещо страшно, но 2000. За всяка година 1500 бебета постъпват в социални домове. Средно в тях те остават между 1 и 3 години, а голяма част от тях отиват в други домове. Мария. Родителите на близо 70 на 100 от изоставените бебета изобщо не посещават децата си, а 20 на 100 ходят в дома веднъж седмично. Най-много бебета у нас се изоставят от майките си веднага след раждането в родилния дом. Здравей! Добре дошла. Мария, това е Вера, тя спи? Да. Здравейте, вие сте госпожа Налбантова. Вие сте помогнали да убедите, че е добре да е заедно с Аз и екипа на моите колеги. Добре дошли. Първо към Мария, добре дошли. Благодаря. Ще те върна към този момент, в който ти вземаш решението да оставиш Вера. Ами, бях взела това решение за нейно добро, не за свое. Защо? Каква е това? Защото по принцип нямам работа, нямам къде да живея. Защо нямаш жилище, близки нямаш? Нямам майка и баща. Сирак? Да. От кога? Ами, по принцип бях сирак, станах сирак от 18 годишна възраст. Полусирак от 2000-та година. По домове ли си живея? Да. По домове трудно ти е било. Успокой се, виждам, че си развълнувана. Важно Имаш страхотно дете. Благодаря. И това е наистина най-важното в случая. Израсла си по домове. Да, до 8-ми клас. Оттам социалните, които имаше една жена, която се грижише за мене. Идвах си ваканциите в София, тя се грижише за мене. Ти си от София? Да, по принцип. А защо за негово добро? Самата ти, като си израснала по домове, знаеш, че е ужасно. Да. Защо казваш за... Не, аз я бях дала за осиновяване, исках. Ти искаше да знаеш, че Вера ще е добре, че ще попадне в добри ръце. Да. В семейство, а не в дом. Да. И разкажи ни за този момент, в който ти си бременна и още по време на бременността си взела това решение, така ли? Да, по време на бременността, но после като родих и социалните, които бяха в болницата, ме разубедиха. Още на място? Да. Ти им съобщи решението? Да. И те казаха, че ще ми помогнат, ще ме подкрепят и си я взех. Къде живееш? Бащата къде е? Кой е? Къде е? Хайде, нека. Еми, бащата сега работи в момента. Тоест има работа? Да. Не сте заедно? Ще ти помага ли? В момента не сме заедно. Защо те изостави? Не ме е изоставил, просто не сме заедно в момента. Той има работа и... Защото че си била бременна в ситуация, в която си сама и трябва да го издържаш това дете, да имаш покрив. Да. И нямаше ги тези неща. Нямах ги тези неща. Имах покрив, но бях в НСА-то. Там живеех на общежитие и... Тоест поредното място, където някъде са те приютили временно. Да, временно. Тя всъщност е студентка в НСА. Да, студентка. Тя е студентка в НСА, първи курс. На колко години си? На 24. Студентка си, какво учиш в НСА? Учителски. Това ми е мечтата, да бъда учител. По физическо? Да. Страхотно. Все пак виж колко много неща си направила. И да свободното време на децата. Това е нейната мечта. И аз си пожелавам някой ден да може да изпълня. Кажете ни за първата ви среща с нея. Ами първата среща е станала с наш социален работник в майчин дом, където се ражда Вяра. Тя се ражда здраво, едно много здраво, хубаво дете. В норма, смее се, насмя. Да, насън сега се усмихва на всички. И всъщност колегите от майчин дом съветват Мария да не изоставят това хубаво дете. Тогава се обаждат на социален работник от Фондация за нашите деца. Той отива на място. И вече много години ние подкрепяме точно в този момент. Много съдбовен момент за майките. С какво помагате? Бита ли е всъщност причината? Бита, липсата на хора около самата майка, с която да се говори за раждането, с която да се говори за намеренията, за плановете, какво липсва. Практическа помощ. От какво се оказа, че Мария има нужда
това, което вие сте го дали, за да не изоставя вяра? На първо място това е емоционалната подкрепа и пълно изслушване в един много субилен момент, в един много важен момент. Ти си се чувствала сама? Да. Абсолютно съм. Ани, ти ли минеш през че ще е много мъчно и цял живот, че съжаляваш, докато беше с нагласта да изоставиш детето? Ами, по принцип, да. Какво си каза? Какво си помисли? Ще съжалявам, че съм я оставила. А имаше ли време, в което бяхте разделени или социалните работници дойдоха веднага? Веднага дойдоха. Тоест не е имал момент на отделяне? Това е много важно. Да. Да си даде възможност още след раждането майката да започне да се свърза с детето. И в този момент, да. мисля, че... Да. В този момент се взима решението да бъда част от живота си един. Други от тук не следват много практични неща, като това къде ще живеят, с какви доходи, какви са плановете след една година, как ще си стъпат на краката. Сега има ли условия да се гледа бебе? Има. Тя има пълни условия в момента. Обясни ни, в това общежитие на НСА си? Не е в звено майка и бебе съм в момента. И там има стая и условия, които могат да се грижа за моето Колко бебе. време обаче може До една година. да се Това е получава тази място, където може майки като родилки с новородени да престоят до една година, докато стабилно си стъпят на краката. През това време социални работници, психолози и терапевти работят с тях. Всъщност един човек постоянно е до Мария. Ако проблема е сбита и ако в рамките на тази година някакъв въпрос, свързан с покрив над главата, разходи, условия не се реши, какво става? Всъщност, ние имаме достатъчно много средства, благодарение на много донори, които насочват средства към семейни програми. Например, в Фондация за нашите деца имаме подобни. Да подкрепяме година и нещо подобни майки. Какво се очаква тя конкретно да успее да направи в следващите да крои месеци? планове. Както всеки един от нас, когато реши да има деца, когато му се родят деца, да знае какво иска да Имаш ли постигне. роднини някъде, хора, които биха могли да ти помогнат? Нямам. Всъщност, до някъде колегите са част с нейното семейство. Вече Да. сте станали Да. нейното семейство, но Това ти е си част от загубила майка подкрепата си и на- баща си, на малка. хора като Мария. Но техни родители, техни брати Нямам. и сестри. Няма Самичка такива хора. Да. Въпреки това, тя развива много добре родителски умения. Много добре се грижи за Кърмиш ли детето. го? Да. Продължават да се кърмят. И всъщност част от нашата подкрепа е точно да й помогнем да разбират как тези свои мечти. Вие чухте много добре. Тя иска да се грижи за деца, иска да осмисля времето на децата, когато стане самата тя самостоятелен човек. Нещо все пак. Как след една година си представяш ежедневието си? Защото ти пак ще си студентка, детенцето ще е малко по-голямо, но не много голямо. Кой ще го гледат всички тези детайли? Разсъждаваш ли върху тях Да. с помощта на? Да. И След една година тя си се представя в студентското общежитие вече, да се върне в студентското такава общежитие. опция? Има такава Студентка възможност с дете? в семейните общежития. Ние говорихме отвън. Но защото помощ е да помогнете на човек само да успее да се справя, а не само временно да... точно Да. така. И всъщност години наред ние подкрепяме майки да остават с децата си. Не е необходимо повече от година и половина-две. Това е времето, в което хората вече стъпват на краката си и успяват да предначертаят какво ще ми се случва занапред. Имате ли някаква статистика в вашата фондация, отколко попаднали на вашите специалисти майки, в крайна сметка са се отказали категорично от децата си? През последните 3 години ние сме подкрепили около 600 деца да останат с майките и семействата си. 300 от тях са били новородени. Някъде между 20 и 40 майки не са могли да останат с децата си, но обикновено там са много комплексни причините. И накрая опират така до невъзможността майката да приеме детето в живота си. До това, че по време на бременността си не си е представила да живее с това дете, не успява да получи подкрепа на родителите си, на семейството си, не успява да отвори пространство, психологическо пространство за детето в... Има ли майки, които са се възползвали от помощта, която осигурявате и морална, ежедневно. и финансова, и след като изтакал срока на тази помощ, те са
станали лоши родители? Не, нямаме Неглижирали подобни са. случаи, защото в периода, в който ние подкрепяме майката, те минават интензивни обучение и то на място, там където живее с А сега детето, ние ги проследявате ли съдбата обучаваме. на детето, след като... Обикновено повечето майки се връщат периодично към нас. Понякога просто ни По една казват или друга здравей, причина. да, Давате си близки. ние растем, да покажат снимки около рождените дни, защото вие виждате и в случая на Мария, в един момент ние заместваме тяхното Как семейство. се справят, ако са без работа? Намират си работа в един момент, за да се стъпят на краката, обаче пък детето то няма място, да речем, в яслата или в детската градина. Кой го гледа през деня? Опитам се да си го представя на практика цялото това нещо, за което говорим. Ами така, както се справят всички семейства. Мария в момента живее в една услуга, където е разчитана на други майки, с които могат взаимно да си... Оставя на другите майки детето, Да, ако да си трябва отглежда детето или на персонала оставя детето. Така както се справяме всички останали. Всъщност живота не е по-лек нито за Имаме Мария, близки все пак. а, Имаме баби, помагат. част от социалната работа е да я подкрепи нея, да изгражда подобни отношения, които да й помагат за Независимо, бъдеще. че липсват по Със кръвна линия, съседи, да ги приятели. изгради. Точно така, защото ние не разчитаме всички на родини, ние разчитаме много често на хората, които са най-близко на наше обкръжение. Кажи ни за Вяра, кърмиш я, усмихната, спокойна. Да, Лука, когато я къпа, винаги седи си На крачетата на вече. ръчичките и никога не клюмва с главата. В кой Тоест тя момент се развива страхотно. Да. В кой момент мислиш, че е обикна и се освободи от страховете, свързани От с... първия, както я От първия. видях. То не е нужно много, за да обичаш детето си. Как си я Наистина, много представяш? страхове. Имаш ли планове за нея? Еми, днес имам планове да я изуча. По принцип, като порасне, ще я напъсвам тя да следва мечтата си. Никога не бих и... Примерно, когато имам мечта и да не си я осъществя или на нея да... Ще стоиш до нея, Да, за да не е сама като ще я теб. подкрепям. Много важно нещо. Да, Ти е жива и здрава Вяра, е все такава спокойна да. и да се усмихва и на сън, и не само на сън. Това е което ти пожелаваме и ти благодарим много, че дойдем, за да разкажеш за себе си. И аз благодаря важно. много. Вие продължавате Благодаря. да помагате. Да кажем за зрителите, че след новините в 8 само единствено пред BTV ще проговори един от охранителите в инкасо автомобил, от който бяха отмъкнати за 10 минути наскоро около 2 милиона лева.